когато фактите говорят, те боговете мълчат. То това е ясно. Лошото е... Не, всичко е закономерно. Закономерно се и резултата, и моментното на състояние тук. Просто всичко си е на местото. Ти лично, как се чувстваше на терена, когато отбора се беше превърнал едва ли не боксова круша? Как мога да се чувства? Аз предполагам не само аз като футболист, било и като треньор. Един човек, който губи, мисля, че не мога да се чувства добре. Съкрушение си. Аз и лично аз, и момчетата, но не знам, ние просто са получихме едно жертвено, станахме като едно жертвено агенце. Да. Как мислите, дека?